Съдът на Европейския съюз отхвърли обжалването от Унгария и Словакия на решението страните членки да приемат определен брой чужденци от други държави в Съюза, които вече са получили там статут на бежанци. Така най-висшата съдебна инстанция в Европейския съюз отправи послание към страните от Източна Европа, че не могат да отхвърлят определените им от Европейската комисия квоти за предимно сирийци, които трябва да бъдат изведени от Гърция и Италия. Съдът отхвърля действията, предприети от Словакия и Унгария срещу механизма за задължително презаселване на търсещи убежище, се казва в решението. В текста се допълва, че исковете на Братислава и Будапеща се отхвърлят изцяло. В действителност механизмът помага на Гърция и Италия да се справят с последиците от миграционната криза от 2015 година и е пропорционална мярка. Програмата бе създадена от Европейската комисия и одобрена от мнозинството страни членки, въпреки опозицията на някои бивши комунистически държави. Първоначалната идея бе да бъдат преселени до 120 000 души в продължение на 2 години, но досега реално в други държави са прехвърлени не повече от 25 000 души. Ройтерс коментира, че не е ясно как Европейската комисия може да принуди несъгласните страни да приемат бежанци.